Здравейте! Аз съм Бисер Борисов, ресурсен учител към Регионален център за подкрепа в процеса на приобщаващо образование, област Търговище. Ако не ежедневно, то със сигурност ежеседмично ми се налага да пригаждам комуникатор 5 към нуждите на моите ученици и затова съм решил да ви представя използване и пригаждане на комуникатор 5 в училищния процес. Комуникатор 5 на Toby Dynavox е софтуер, който предлага много голям набор от средства за увеличаване на възможностите за допълваща и алтернативна комуникация. Наистина не знам наясно ли са всички потребители на този уникален софтуер, какъв ресурс всъщност съдържа той в себе си. В този софтуер може да се прибавят много приложения, свързани с развитие на вниманието, обучение за причина и следствие, подобряване на уменията за разглеждане, насочването, помага точността на контрола, развиването на умения за правене на избор и още супер много неща може да ни даде комуникатор 5. Също така, той ни дава уникалната възможност да пригаждаме приложенията му към нуждите на потребителите. Освен това и самите ние може да създаваме такива. Наистина, никак не е трудно, но съответно след много часове на учене и надграждане на уменията за използване и програмиране на комуникатор 5. Но сега нека да ви покажа всъщност как не толкова трудно се случват нещата в град Търговище. Преди време с моята ученичка Ани се сблъскахме с един проблем в комуникатор 5. Той се състоеше в това, че когато госпожата изпита Ани, Ани не може да прочете конкретно част от това, което е въвела по време на час, а четеше абсолютно целият текст. Когато е в час, Ани, като всички ученици, въвежда работа в клас, урок 14, задача 1, решението на задачата, в случая задачата е да открият правописните грешки в думата и да ги поправят. И вижте, когато госпожа Иванова изпиташе примерно конкретно за думата моха, как е поправила Ани, Ани изговаряше... Работа в клас. Урок 14. Задача 1. Моха. Муха пител. Петел просе. Просе. Трябваше да се справим с този проблем, защото не беше окей нито за нея, нито за съучениците да я чакат по 2-3 минути. Нали се сещате, че в тетрадката за деня на Ани има по 4-5 задачи. И затова отидохме в настройки на клавиатурата и я редактирахме така, както ние си искаме. Този бутон Speak променихме действието на такова, което на нас ще ни върши работа. И след нашата редакция, с помощта ето е на тези бутони, които също допълнително сме ги въвели в тази клавиатура, когато госпожа Иванова изпита Ани, Ани, кажи ми първата поправена дума в задача 1. Ани отива с тези бутони на конкретната дума и отговаря. Моха, муха. Ако е попитал случайно, кажи ми и втората поправена дума, Ани веднага отива и отговаря на въпроса. Петел, петел. И по този начин, всъщност, както казах, Ани съвсем спокойно бива изпитвана, съответно по някой път
Това е нейното готвено дигане на ръка, подсказа на госпожата, че тя иска да вземе участие и казва точно това, за което всъщност става на въпрос в конкретната задача, въпрос и така нататък. Следващия клип ще покажа друго нещо, с което се справихме, също поне труден начин. Сега ще ви покажа още едно приложение, как може да го редактираме и да го пригодим за нашите нужди. В случая това е приложение, в което има няколко активни бутона, с които Аня поздравява своята класна. Добро утро, госпожо Иванова! Довиждане, госпожо Иванова! Но аз като ресурсен учител на Ани искам да има поздрави към господин Борисов и сега ще редактираме приложението. Ще намерим малко тези бутончета да има място и за поздрава към Борисов. Време и поставяме. Вече готовия бутон. Ще си избира моя снимка. И ще редактирам това, което изговаря Ани, когато натисне този бутон. Спазваме редакциите. И сега ще видите как за съвсем кратко време редактирахме приложението според нуждите на господин Борисов. Добро утро, господин Борисов! Искам само да допълня, че между другото, вече Ани, която е само втори клас, вече сама може да редактира своите бутони в комуникатор 5. Слага думички, да избира картинки от Google изображения и така да надгражда своя речник през комуникатор 5. Още едно клипче с това какво се случва с нас и комуникатор 5. Нека редактираме това приложение, като в случая то е за съставяне на изречение от разбъркани думички. Сега ще променим думичките по един друг начин, с който между другото начин Яни, която е само ученичка от втори клас, вече сама променя, надгражда и прикажа за своите нужди приложенията в комуникатор 5. Десен бутон, Edit бутон и започваме да редактираме. Променяме думите по десен начин. Въвеждаме текста, който ни трябва и продължаваме. Сме готови с приложението. Ето, да видим какво сме направили. Пълнените чушки са много вкусни. Пълнените чушки са много вкусни. И едно последно клипче, в което ще създадем изцяло ново приложение. Идеята на тази презентация е всъщност да ви покажа, че виждате в рамките на няколко минути редактирахме 3-4
приложение и създадохме, ще създадем едно. Всъщност не е нещо страшно да се работи и използва комуникатор 5, но разбира се, трябва много желание и доста часове обучение, самоподготовка и развитие на уменията ни за работа и използване на комуникатор. Но да видим и последното ключе. Нека сега да създадем съвсем ново приложение в комуникатор 5. Искаме десен бутон. Избираме създаване на нова страница. Създаваме активен бутон. Избираме му картинка. Избираме какво да прави този бутон. В случая трябва да изговори нещо. И въвеждаме какво точно. Сега вече готовия бутон го копирам, след това го поставям. Избирам картинка. Сменям текста, който ще бъде изговорен. Преминаваме към следващия бутон. Случай няма подходяща картинка. Ще въведа всичко за това, което искам. И да променя текста. Ето, че сме готови с нашето приложение. Нека да видим какво сме направили. Този комуникатор 5 е супер! Това беше от мене и наистина този комуникатор 5 е супер!